Мой гост е Борис Петров, финансист. Имаме страшно много теми, които трябва да коментираме с вас. Разбира се, и ERM2, това, което става с Либра, това, което става в Турция. Но така или иначе, днес голямата гореща новина е, че Volkswagen заобиколи България. Вашия коментар. Ами, това е една лоша новина за България и добра новина за Турция. В контекста на макроикономическите текущи проблеми на Турция, очевидно, Volkswagen не са ги взели под внимание и считат, че те са по-скоро преходни. Вероятно, избора на новия кмет на Истанбул, Имамоглу, е повлиял също за този избор и на Volkswagen, защото това обещава пропукване в едноличния режим на Ердоган. Дори когато Handelsblatt публикува една много интересна статия за това, че най-вероятно, което се оказа, Handelsblatt е винаги бизнес вестника на Германия, винаги отлично информиран. Това беше точно в навечерието на второто провеждане на местните избори за Истанбул. И тогава прогнозирахме в денят, че тази публикация, изобщо изборът на Volkswagen, не е бил случайен. Това е било подкрепа именно на Имамоглу, защото Измир, където ще бъде заводът, е винаги бил анти-Ердоган. Да, точно така. Това е крепостта на гражданска Турция. И това е фактор, вероятно, и за конкретната локация на сайта за бъдещата фабрика на Volkswagen. А иначе, за да приключим с темата Турция, какво очаквате от това напрежение, което така или иначе се забелязва в икономиката? Ами което започна в навечерието на местните избори и сега продължава. Да, за съжаление, последните индикации с така уволнението, принудителното отстраняване на управителя на Централната банка от поста една година преди изтичане на неговия мандат е един много лош сигнал за външните инвеститори в Турция и много лош сигнал специално за финансовия сектор, защото явно Ердоган търсеше изкупителна жертва на така финансовите и икономическите неблагополучия, в които изпадна турската икономика, изцяло заради едни късогледи политически решения, насочени към печелене на избори на всяка цена и конфронтация с Съединените щати. Доказателство, днес стана известно, че първата доставка на ракетите S-400 е в Турция, което допълнително така подклажда напрежение за евентуално налагане на американски санкции. Въпреки президента Тръмп, ние знаем, че Конгреса може да, така, да задължи президента да наложи такива санкции и такова решение, впрочем, има на съответната комисия за външна политика. Сега, от Турция се връщаме в България. Бизнес средата не е нужно само да ни бъде казвано това с инцидента в Слънчев бряг и с Volkswagen. Има и други макроикономически индикатори. Най-интересните, които ще бъдат оценката по стрес-тестовете на българските банки. Всичко това, което предстои около ERM2. Какво става? Нали трябваше до края на юли да е ясно всичко? До края на месеца ще бъдат публикувани резултатите. Това ще стане две седмици след днешна дата. Като Европейската централна банка ще публикува обобщени резултати от проведения така стрес-тест и преглед на качеството на активите. Съответно, банките, включени в тази процедура, ще бъдат така добри да публикуват индивидуални резултати, като тези резултати могат да бъдат така достатъчно обобщени, че да не породат някакви негативни настроения. Какво означава това? И това означава, че те могат да бъдат съпроводени с конкретни ангажименти от страна на съответните банки да приложат определени оздравителни мерки, така че евентуално идентифицираните проблеми да бъдат преодолени в рамките на един период, да кажем, от 6 месеца до края на годината. И всъщност по-важното е как ще бъдат преодолени именно тези проблеми. Защото нали забелязахте това изявление по случай 124-та годишна, мисля, на 140-та годишна на БНБ, на гуверньора на БНБ, който каза, че в българската банкова система се натрупва кредитен риск, ако не се лъжа, беше точното определение. Какво означава това? Това означава, че в момента имаме проциклично нарастване на кредитирането, което нараства с по-бързи темпове от растежа на брутния вътрешен продукт. Това са едни латентни, т.е. спящи рискове, които може да не се материализират.
Но така икономическата теория казва, че когато кредитната активност се натрупва по-бързо, отколкото благосъстоянието, измерено с брутния вътрешен продукт, обикновено се случва така, че банковия сектор акумулира по-високи рискове и при определен шок, да кажем, тези рискове могат да се материализират. Какво означава това, което пък каза преди два дни финансовия министър Горанов, че всъщност България не е изпълнила две от условията, които обеща преди една година да изпълни, и те са сериозни условия, защото се отнасят до промяна на законите. Единият закон е за управлението на обществените фирми. На държавните дружества, другия е за така транспониране на петата директива за прането на пари. Всъщност, така министерствата като че ли си написаха домашното сравнително на време, разбира се, с леко закъснение, като Министерски съвет прие законопроектите и те ще бъдат внесени в Народното събрание. И то свършва. Да, до две седмици. Бедата е, че в Народното събрание няма да има време да преминат през законодателната процедура и това ще означава, че ще бъдат приети в началото на есента. С оглед отлагането на прегледа, който беше направен на изпълнението на Еврогрупата за септември месец, това няма да е, да кажем, фатално. По-скоро важното е как ще... Да, господин Петров, аз разбирам, че искате да... отношение, разбира се. Именно, показва това отношение, е големия проблем. Показва сигнал, една да. Една година България не може така да приеме два закона, при които и те не са промяна на Конституцията. Още повече, че тази директива беше приета още миналата година в края на нашето председателство. Тоест, ние имахме един период от една година да подготвим нейното транспониране. Но вие знаете, че в България сроковете са нещо по-скоро ориентировъчно, отколкото окончателно. Е така, и заради това Volkswagen заобиколи България, защото общо взето всичко друго е много по-важно. За съжаление го казвам, защото това ще да бъде една много добра новина. Но на този фон на нещата в България, аз казах, Иля Селиктар, моя колега от AutoBest, припомни колко пъти са бягали големи инвеститори. Както и да е. Какво става, тъй като говорим за това, че България иска да влезе в еврозоната, същевременно все повече сила набира... Хърватска. Възможно ли е Хърватска да изпревари България? Възможно е, ако ние така продължаваме да отлагаме постоянно нещата, които трябва да направим. Хърватска, впрочем, има един единствен проблем и то е, че държавният дълг на Хърватска е около 70% от брутния вътрешен продукт и това е единственият маастрихтски критерий, който Хърватска към момента не изпълнява. Но страната е в така процедура по намаляване на бюджетния дефицит и ориентиране така към едни средносрочни нива, които ще водят до постепенно намаляване на задлъжнялостта на държавния сектор и е много възможно Хърватска да ни изпревари. Като говорим за еврозоната, това е зоната, в която набиращият политическа европейска сила френски президент Макрон иска да направи много важни промени. Големият въпрос е какво може да му помогне Кристин Лагард, която все повече се очертава, нали, да бъде избрана за шеф на Европейската централна банка. Фигурата на Кристин Лагард е много важна за това, защото тя е една консенсусна фигура, ползваща се с доверието на политическите среди от различни спектри. Въпреки, че не е финансист. Да, тя е юристка. И от различни държави. Тя е една консенсусна фигура, която показа, че може да действа като медиатор по времето на гръцката криза и това беше много важен фактор, тя да бъде избрана по-късно и за изпълнителен директор и управляващ Международния валутен фонд. Това беше нейната закалка. Така че Лагард е едно така много силна фигура, която начело на Европейската централна банка ще може да противодейства на факта, че все още в Европа не са създадени типичните структури за една федерална държава, какъвто е федералния бюджет и федералните ценни книжа. И какво ще иска тази френска двойка, Лагард-Макрон? Лагард-Макрон ще бъде много силна френска двойка за това, защото Европейската централна банка всъщност ще изпълнява, колкото и така лошо да звучи, квазифискални функции или колкото теоретично да звучи, като тя ще бъде този застрахователен механизъм, който ще гарантира стабилността на еврото, както го правеше Драги, както го направи от 2012 година насам. От има ли шансове, има ли вероятност да не бъде избрана Лагард? Не. Не, по-скоро неизвестното е кой ще наследи Лагард. Това е дискусията. Това е твърде далеч от България. Мачът е свирен за Лагард. Нали? Може би е много
по-сиран от Урсула фон дер Лайен, да. Тъй като не е ясно. Накрая, какво става? Защо всички толкова се разтревожиха от виртуалната валута на Фейсбук, на Зукърбърг Либра? До там, че Джерам Пауъл, да каже, задръжте Тръмп. Защото Фейсбук е една изключително разпознаваема компания с изключителен, но популярна сред потребителите, и то потребители от целия свят, над 2 милиарда потребители. И тази компания всъщност не е случайно се заема с този проект. Тя има потребителите, които имат доверие, че тази компания може да разполага с техните лични милиарди, данни. Милиарди потребители. Да, тя има капацитета да генерира необходимия капиталов ресурс, за да подкрепи един такъв мащабен проект и да се изправи в конкуренция с големите мултинационални банки. В същото време обаче тя трябва да спазва правилата. А правилата там са много строги. Знаем, че финансовия и банковия сектор в частност е най-силно регулиран. В Фейсбук Зукърбърг казва, ние работим, за разлика от биткоина, той казва, ние ще работим с вас. Има предвид точно централните така банки. Това е голямата разлика. Той има и Mastercard, които са компания, емитираща Visa, електронни да. Пари и Visa. Да, това са важни играчи в финансовия сектор, утвърдени, за да не кажа квази монополи. Но това са двете основни. Добре, тогава в какво са притесненията? Вижте, притесненията са все пак, че Фейсбук ще разполага с лични данни на своите клиенти, които ще ползват неговите финансови услуги. И какво от това? Той трябва да ги пази тези клиентски данни. Както знаем, по отношение на скандала на Кембридж Аналитика и други подобни, имаше използване на лични данни за определени цели. Господин Петров, те бяха продавани, значи не бяха хакнати, не бяха откраднати, не бяха злоупотребявани. Въпреки това, европейския регламент забранява подобно ползване, okay, дори добронамерено. И Фейсбук казва, разбира се, да, ние няма да ги продаваме. Именно за това регулаторите подчертаха, че е необходимо Фейсбук да има, да създаде съответни гаранционни механизми. Защо си мисля, че всъщност става въпрос за страх и за не мисля, и завист? Не мисля, защото всъщност Фейсбук няма да е банка. Фейсбук ще бъде платежна институция, т.е. Либра, проекта Либра, да, нека така да го кажем, защото зад него не е само Фейсбук, нали? Но това ще бъде повече платежна институция, отколкото банка. А наистина ли банките не изпитват ревност? Не. Разбира се, че не. В смисъл, банките ползват електронни плащания от повече от 40 години. Те имат дедикейтната система с такава висока степен на сигурност, каквато е SWIFT. Но нямат тези клиенти. Да. Нямат тази клиентска база в тази Африка. Нали? Примерно, в тази съвкупност ги нямат. Но големите транснационални банки имат милиони клиентска база. Така че те не са за подценяване. Добре. Но дебата ще продължи. Нали? Благодаря ви. И наесен ще видим какво ще стане с ERM2. Финансистът Борис Петров.